България всички умни са луди. Стана ли ясно, че основният наркотик е честолюбието? Излезе ли това? Не. Мисля, че не, а и не ни беше това целта. Целта, която ти завършваш, е... Остави целта. Има и предвид, искам да кажа две думи за тях. Това са едни момчета ветерани, които са видяли всяко нещо. Всичко са го видяли и то по два пъти. Да знаеш. Само по два пъти? Да. Малцина им се е случвало, а това, което е още по-важното е, че всъщност повечето от тях не са участвали в ония години в фабриката за дим. Разбрах. Това е важно. Както последният ти разговор с господин Павел Писарев, това беше зад кулисите на номенклатурата. Така. Ще разбулим ли малко от тази кавички дълбока тайна за... Ние оставяме верни, никаква тайна, оставяме верни на нашия девиз. Кой е той? Който е истината винаги е над нас. Така. И понеже през всички тези години ние сме се опитвали да го следваме този девиз, днеска решихме да чуем гласовете на уния хора, които са горе. Така. Те са героите на всяка неделя и те създадаха веганата всяка неделя. Личностите на България и на света, предполагам, тези, които не, само България. От Парцалев до Защо Георов. Този поглед? Защо го избра този поглед? В все пак празничен ден като днешния. Ама те не говорят тъжни работи. Те говорят умни неща. А предполагам, че говорят и неща, които са казани преди, примерно, 5, 10 или еди колко са години, са казани днес. Са казани преди 5 минути. Добре. Значи, новия смисъл на старите думи. Има ли го в това, което си подготвил? Новият смисъл, новото осмислене на някакви стари думи, казани от някой. Думата е дума. Думата е като знаме. Дума хвърлен камък. Думата е като знаме. Няма нови, няма стари. На кого си задължен през тези години? Аз не можах да гледам предаването, понеже готвих моето, но много ми се щеше да излязат хората, които са управлявали тази телевизия, по някакъв начин да се доловят силуетите им, да се каже по една дума за тях. Защото има и предвид, че свободата, Томито говореше отдеве за свободата, тя се предвижда по някой път от една фраза. Има сега едни клозетни журналисти, които смятат, че... Айде, започна с... Нищо не съм започнал. Които смятат, че... Мога ли да продължа? Нещата са започнали от днес, а то не е така. Да ти кажа една история. Беше още 77 година. Ние правихме едно предаване, информационен дневник. Неделя, което беше... Неделен обяд. Да, по-добро дори от всяка неделя. И там имаше филмов преглед. И имаше един филмов наблюдател, бате Яко Малхов, Бог да го прости, който беше забележителен със своята артистичност, със своето остроумие. И един ден, по време на своя преглед, той за първи път в българска медия, българска действителност, критикува съветски филм. Не знам, схващаше за какво става дума. Когато аз се връщах нагоре, заварих Петко Димитров, когато искам да спомена с добра дума, защото такива хора са стояли зад гърба ни. Те са ни помагали. Той стоеше прав, беше силно ухилен, си даваше вид по телефона, че е много притеснен и се обясняваше с тогавашния шеф на активните борци Владимир Бонев. И той ми каза, не се притеснявай, карай, но малко по-умно. И когато 3 седмици по-късно, пак в неделя дойде реда на Яко Малхов, аз стоях тук в тази гримерна, след тук се въртяхме и бата Яко вика, драха ли те много? Драха ли? Да, викам, поносимо. Той вика, бъди спокоен, този път всичко е наред. И като започна филмовия преглед, той каза, спокойно, не се притеснявайте, този път и съветския филм е хубав. Така вървяха работи по-малко напред. Знаеш, един път аз, като казвам за Петко Димитров, да е жив и здрав, имам предвид хора от Славков, през всички останали шефове на телевизията, които дори в определен момент при дадени случаи да са съпротивявали, те са придвижвали земята напред. Та до Писарев, който в най-тежката година. Но не искам да пропускам всички тези хора. И Тихчев, и
Аз обаче не искам да пропускам един момент от твоето присъствие в телевизията. Преди много години се видяхме, ако помниш, и ти ми каза, че точно коя година не помня, ти ми каза, аз от 9 години не съм стъпвал на Сан Стефано и съм се заклел, че повече няма да стъпвам. Дори бях казал, че мога да стъпя на Сан Стефано, ама в фоето, ако благоволят да изложат ковчега. Нали знаеш, никога не казва и никога. По някое време си казах, че човек е по-хубаво да се износва, отколкото да ръждясва. И така. Има една друга приказка в тая посока, че е добре да остаряваш като катедрала. Това е Момо Капор, тя е сега много популярна. Да. И една друга, която съм чувал в различни варианти. Остарява като катедрала, не като царул. Не, прави каквото трябва, пък да става каквото ще. Да. Но понеже споменава катедрала, има предвид, че телевизията, много хора се опитват да докажат, че е някаква катедрала на глупостта. И ти каже, това е катедрала на глупостта. И това би трябвало да бъде една от основните битки. И това може да е едно правило, един закон. Не се включва в отбора на тия, които смятат, че телевизията е катедрала на глупостта. Имаме ли врагове ние, журналистите? Ние не знам. Аз имам. И как с тях се развиват взаимоотношения? Добре се развиват. Има ли битка или дипломатически споразумения? Не. Аз имам един непреодолим инстинкт да си спечелвам врагове. Не знам защо, но е така. Това качество ли или минус? Мисля, че е по-скоро минус. И защо не го направиш плюс? Не мога. Такъв човек си. Да. Ти си кеворка. Разликата между всяка неделя, тогава и сега. Не говоря, ако искаш, кажи за това, за този междинен период, когато така имаше... Между другото, мислех си да забравих, да те помоля да си донесеш 3 любими предмета. Без този... Унази всяка неделя и тази, която е сега. Разлика. Професионалната... Имаме един девиз, който изглежда в тази всяка неделя, един клип, който се върти от време на време и изглежда малко нахален. Той гласи, ние сме това, което вие ще бъдете по-нататък. Виж какво, всичко е правилно в телевизията. Но има един закон. Това е да не лаеш под чуждо дърво. Това е един американски лав. Но ние може да го вземем като закон на телевизионния занаят. За да ти поясня за какво става дума, Стратиев, който след малко ще видят във всяка неделя, той казваше, много е жалко, когато синилата по тялото ти не са от бича, а са от индигото. В телевизията има един стремеж всичко да се приписва едно от друго. Затова ти казвам, че не бива да се лая по чуждото дърво, но това, което сега правим и което ни дава известно основание да твърдиме, че малко вървиме напред и се придвижваме, това е реалното шоу. Това е реалното шоу. Това са хора, които развиват историите си наистина в едно... Аз съжалявам, че между прочим ги претрупвам, че всеки път имаме по 6 истории вместо една. Винаги сме така с това на живо. И другото, което все пак тази телевизия би трябвало да се дава сметка какво представлява, са телевизионните мостове, които те направиха света едно село. Ние сме излъчили от 4 континента. От 30 държави, от не знам какво. Първата част на разговора Явор Цаков ме попита дали харесвам Big Brother. Аз не отговорих на този въпрос, мисля, че няма значение. Но явно не си попаднал точно на този момент. Но му казах, че там се впечатлих от един извод, който беше наложен от самото предаване и след това и от медиите. Че българинът не обича лидер. Не знам. Те дни смятах да излъчвам интервюто на царя и покрай това разрових разни работи. Много интересни неща излязаха и понеже изписали в миналата седмица, говорихме, всички сме в една така теория на конспирациите, кое как е ставало. Нали? Винаги по-късни замисли влагаме. По-късни замисли влагаме. Та покрай това... Ти какво ме пита? Забравих. За лидера. Как тълкуваш това? Значи, като приготвих интервюто за излъчване и го обявих, нямаше никаква реакция. Но в неделята, някъде час преди началото на всяка неделя, се обади тогавашният премиер Луканов, Бог да го прости, и зададе следния въпрос. Казва, аз чувам, че тук какво интервю си приготвил. Какво е то, че другарите са притеснени?
И аз му казах, това е едно битово интервю, няма нищо. Запознаваме публиката с един човек, който е част от историята все пак. След 20 минути той пак не се обади и вика, ти ми говориш, че е битово интервю, ама то съвсем не е битово. Явно от тук беше излязла информация. Но той не беше много притеснен. Значи той по-скоро искаше да разберат, може би, другарите му, че така е проявил известен интерес. Защо да разправям тази история? Защото по същото време се обадиха от Перник миньори, които казаха, че ако това интервю бъде излъчено, те ще дойдат с кирките пред телевизията. Не дойдаха. Но ви сега как посрещат царя? Неправилен е въпросът, защо не обичаме лидерите. Точно обратното е според мен. Дори са, че тя не е само за нас, българите. Дори са втренчвани в определени хора. И... Не може да отречеш, че си го чувал, че у нас, когато видят, че някой тръгва да плува нагоре, веднага го дърпат надолу. Усещам се един много... Няма нищо общо с телевизията. Да, за телевизията говорим. Трябва да приключим. Да. Добре. В 8:28 съм обещал, че трябва да приключим, за да натаманим времето. 6:28, иска. 18:20. Аз какво казах? 8? 18:28. Гледам, че наближаваме. Финални думи? Финални думи. Да кажем какви финални думи? Виж какво, така гледам, че си доста притеснен, сигурно си малко изморен, да знаеш, ако имаш сърце на връбче, нямаш работа в телевизията. Не, аз имам едно сърце. И ти го казвам това, защото направи бележка на Сашо. За кое? Диков. За какво? За това, което той каза. Не, имам едно сърце тук. Наистина, ти как учи без да искаш. Не е на връбче. Това сърце го нарисува дъщеря ми преди да тръгна насам и каза да ми носи късмет. С червило го е нарисувал. Много специално. Без да искаш. Браво. Благодаря ти за това, че да участваш.